Ако трябва да избираш между кафе и елексир сутрин, какво би избрал и защо? Как успя да вкараш в рутината си? Аз пия елексир в ситуациите, в които се чувствам изморен, но трябва да свърша много важна и ментално изискваща работа. Какво те накара да се върнеш да я вземеш втори път, трети път? Най-вече вкуса и ефекта. Споделя ли си напитката с твои клиенти, приятели или последователи? Много интересен въпрос. Наскоро се запознах с една мацка и докато си говорихме, нещо коментирахме за кафета, енергийни напитки. И аз си казах, че пия елексир и започна да я обяснявам как се чувствам след като я консумирам, колко често я консумирам. И тя почна да се шегува с мен след това. Дали не са ме спонсорирали от елексир или дали не работя за тях. Ако трябва да избираш между кафе и елексир сутрин, какво би избрал и защо? 100% елексир. Първо, че вкусът е много по-хубав и фокусът е много по-дълготраен. Какво би казал на някой, който гледа това видео и още не е пробвал елексира? Че ако иска да бъде по-продуктивен през деня, това е нещото, което задължително трябва да опита, без негативните ефекти, които ти дава кафето. Не казвам, че това ще работи за всеки, но се надявам поне историята ми да помогне на хората, които искат нещо повече от просто кофеин.